Много, много не са церемонианска, започвам веднага. Днеска съм направил отборът на Тунис, срещу Уелс ще играя. Да видим какво ще се получи. Момчета не са чак толкова слаби, ама ще видим какво ще стане. А да изтегнем да видим жребия. Тунис, Уелс, дами и господа, днеска. Оп! И домакин съм, ето. Езито са падна за мене. Тъй. Да видим, системата е много луда. Направил съм системата 4-3-3. Мисля, че тъй беше, тъй се остана. Докато за отборът на Уелс не знам как е. Сега ще видим. Така. Отиваме в Championship. Nottingham Forest са... Не знам сега с кои... Дал да не ги... С бял, че той то с малко съдята някакъв път. Тези... Стат Феликс Боларит. Не знам кой къде е точно. Така, срещу отборът на Уелс пак е Championship. Шефилд и Юнайтед. Още. Шефилд Юнайтед. Бяло с черно. Той път да не се избере сега с черно, то сега смутане. Избера бяло червено. Ще ги избера. И много, много силният състав на Уелс, дами и господа. 4-4-2 срещу 4-3-3. Да видим. Бит ли, бити с белами, не знам там как ще ги пазим те с момчета. Ще видим тук. Бая може би ще са белосвам с тунизиците, защото те от заре момчета няма чак толкова добри. Имат някаква защита, ама не бих казал, че мега защитата. Ето го стадион Феликс Бартли, какъв е. Дано само съдята не се избра с червена, пак фанилка нещо да са легае. Диванията. С черна е, ето, ако бях да избера сега тия с черно, ще да има проблеми, но той се е избрал с черна фанилка, тъй че няма проблеми. Всичко е готово, пред началото на двобоя, здравейте, добре дошли на стрима на Формула 9. Сега и в този момент започва Тунис, Уелс. Приятно гледане. Ако сякаш, щом те ги облагвали, какво? То се тръгна, май. Каквото и нарушение, какво стана тук за сега? Сега. Няма да спорим. Тръгвай, момче! По-бързо е дайте стопка! Ама ти хляб и вода взема ли? Ще да. Кумас сама няма. Отдалечи първи удар към вратата. Доста освиркване даже получи момчето сега. Колко се може. По-бързо. Той ще тръгва тос. Остръгна, какво стана тук? Удар! Майко мила!
Трябваше като тръгва вратаря да удара топката, не да я чакам до последно. Малко моя грешка може би, защото с финес той беше задържан даже. Не знам сега, и те сме видя, че ще подавам и няма да... Центрирам, ах, къде е, какво направих, бе? Е, то се дойде. Дай ми играча, какво стана така? Виж, че... А не... Defenders in charge. Дай да стопка е по-бързо. Екши! И много брано ме са на вратаря, но не знам там какво стана. Зато не прави резултата едно, но имаш там възможност, ето вижте. Ех, че му се атакува топката в рикоширало в краката, нещо стана. Тук имах късмет сега, нали? Не мога да кажа, че вратаря не се свърши работа, мъчете сега. Колко да е, но бързината на атакуващият играч е факт. И тръгва то сега, ако спите там. Добре, добре. По-бързо там тази стопка трябва да я отиграем, защото тези момчета не стопляват. Тръгна тос. Тръгна... Па, няма, няма. Заста тос. Опа! Така как лятко вода не взема. Тръгна тос! Тръгва, тръгва! Дари му буста! Майко мила съдя, човек! Нямаше буста, бе, брат! Сега е, бъзкаш се! Ляло ще скоча! Ау! И кръщената на вратаря, дами господа, от едната и от другата страна, кръщена, тя виждате, че има градатката и можеше да, нали, да... По-добре да отреагират защитниците, но, нали, сега късмет. Човека удари града сега и за допълнение, нали, сега планш. Живи и здрави, кого правим сега? Е, става такива работа. По-бързо тази топка ще я подава, защото... Ай, наши я бият тази топка глупалата, защото няма... По-бързо тази топка... Ари, по-бързо се... Тридай, няма! Не стана, да. Тя пак знае, че там ще я дам. Сега вижу как съм нагласа. Ех, че... Много бе, що те... Толкова дадах... Оп! По-бързо! Ех, че... Ого, тук... Нали... Имаш някаква възможност, но... Сега... Моп! По-бързо тази топка е подавай! Ех! Няма. Ех ще... Маняк. Ама не е добре, не е добре! Тръгва човека, няма. Малко ми са... Тутът ми са отправа момчета. Уу, тук е подаване! И какво стана там? Майко мила. Здрасти се. Айде, не съм видял. Аз почнах тук в фата, защото знам, че никой не коментира в фа и... Аля. Еш, ще пресечеш, бе, маняк. Опа! Лято вода взема. Не се правиш. Е, гледай, гледай сега, гледай, гледай. Гледай има някак как. Оп! Ай, тръгвай, тръгвай! Е, ще... Тя зими, бе, бро. Бе,
Момчета тук разиграват. Остана тук, то стръгна. Е, няма да може да изим сега глебца. От тута са, няма. Ако да. Търси на кой да я подари, няма сега на кой. Тръгва, тръгва. Габидон. Е, ще трябва да... Ще се търся. Не, добре. По-бързо тази топка... Малко да го завъртя, то ще ми се направи тук. Е, ще няма. Оп. Играят момчета. Туел сега... Няма какво да... Няма нищо да коментирам, момчета много добре играят. Даже... По-бързо тази топка я подава. Опа! Измай тапката. Ето. Не си взимал хляб и вода и... Нали? Я, и той не е взимал обаче хляб и вода. Е, центъра. Ех, няма през това да засечима. Какво става тук? Точно го спират ли са? Маняци. О, бързо. Какво стана тук? Няма, няма. Стане. Ари, какво стана тук? Ех. Шип. Тръгва, тръгва. Е, шип. Гледай го ме нека. Дръж, дръж, дръж. Идва. Пецедър. А нека. Да. Е, е. По-бързо тази топка е подавайте, защото полудявам. Ех, ще бъд... Ех, ще... Биш ли бе? Маняците. Как се наплюнкаха? Маняци. По-бързо! Побудаване! Ко стана... Тука ли бе, момче? Ко заспа там, ме, брачет? Ко стана там? Kumas. It's Beattie. Davis. Returns it to him. Shit, Beattie now. There's no better side in football when he's taking his players on and beating them. Is this if touch bad? Kumas. Shit, come up with a searching cross. Отбързо тази топка отиграете, защото екшип! Нямам какво да кажа, момчета си играят сега, нямам какво да... По-бързо тази топка отиграят там назад, не ми спете. То се заспа сега, виж го, виж го. Ще се тръп. Ах! Манек. Вече нямаше ръка, някаква ти ръци има в наказателното и... Не знам, тук много тежък двубой се получава на стадиона Феликс Борт ли кафе. Няма, трябва да ме подкрепи някой сега. Няма кой да ги да ме... Ех, ще... Не ли виждаш там на този трябваш да подариш, не на оня? Мисъл... Не знам, защото е някакъв път. Вижда, че трябва да подари на другия, ама подава на този, който е най-близко. Малко по-силна трябваш да я подам тази топка. Ари, какво стана тук? Хубаво подаване, ари влизай! Ей, той се умрил сега този. Е, центъра, мама няма! Е,
Ех, ще те изпреваря, бро. Взай там, кого гледаш тос? Опа! Ще изме тапи? Ех, ще... Ще подава. Влиза! Ще подава. Добре. Офсайд. Не знам, матчът е много, много сериозен матч. Тук не знам. Може би гол за гол тук те. Момчета от Туелс изобщо не споблюдат и трябва да се внимава, защото няма. Пак не съм научил сега. Той глупости, нали вече. Опа, подай тази топка. По-бързо! По-бързо! Ари! Ей, той се умрил тос. Печага сега и... Можеш и там да я вкара между другото, града. Мал шанс тук, нали сега. Ари, какво стана? Без подготовка! Какво стана тук? Няма. Едно на едно първо време между отборите на Тунис и Уелс, дами господа. Доста, доста напрегнат двубой на стадиона Феликс Оарт. И белгийски мисля, че беше, ама не знам сигурен, а както иде. Остръгна малко напред и така, нали уж тръгна, какво стана, епич? Уж тръгна, се върна, какво направи, не знам. Пак не се научил. По-бързо тази топка е подава глупавата, защото... Ай се! Е, нас пак на круиз, брат. Оп! Как я върти ме някакъв жуса? Опа! Оп! Тръгвай! Хубаво подаване! Какво стана тук? Няма. Ще са топката, маняците, добре. Ева едем тук да подаваме. Ах, че ми... Димиш ме някакъв. Еше! Може го как ги лъжиме нека? Трябва мога да се занимава срещу Крейг Белами, защото той е един от... от маняците, които могат да направят резултата много лош. Да, влиза! Ай! И същия бяла ми прави резултата 2 на 1, дълбоко замислен останах от ситуацията, как я прехвърли тази топка, не знам, но вратаря направи всичко възможно и виждате там и с градичка, ими мал шанс сега, нали? Матча стана много напечен, 2 на 1 на резултата, нали сега. Трябва да се внимава сега, тук трябва да се връща гола, защото няма. Тръгвай, бе. И... Ко стана, ще го залъжа, аз то съм, а няма да му остави. Ма нека смяна за остават на Уилс. Рамзи напуска, Савич влиза. Мисля, че в нападение добиваш то, защото аз малко съм играл с тях няколко пъти. Еше! Маняк. Как му мина, още ти. Знаеш ли за какво става просарил, че давай. Нарушение. Малко по-напред мисля да бия тази топка. Наказателното няма, няма. Опа, хляб и вода взима. Ари, пичове, брат! Какво стана с тези хора? Моите не знам какво се опункаха. Дайте по така момчета нещо.
Защо не ми харесват момчета? Ех, ще ме задължиш. Мене. Дейвис. Дай, момче. Куда она? Эх! Удары! Без подготовка Джемали прави резултата 2 на 2, дами и господа. Уникален тук гол, вратаря избила топката и съвсем изобщо без подготовка. Какво става тези моменти, хубавите. Изобщо не скупли момчето, намери празната кама и гол. 2 на 2, красиво изпълнение на Джемали от може би около 20-25 метра някъде. Те прецизен удар в средата на камата, вратаря може би можеше да изби по-добре, ама нещо нали. Сега трябва да го спираме този, който стана тук, ари, тръгвай. Няма спряма сега Толс. Малко по-силна е, да. Няма. Удар! Майко мила. Нафти имаше възможност, дами господа, да прави резултата 3 на 2, но да смета там може би сега. И ще подариш пак там, ама аз не мога да хвана, тук сега какво стана, не знам. По-бързата стопка я подавайте, защото. Къде е? Оп! Ама да. Малко ще я подам тук, какво стана там? Опа! По-бързо! Пасада ли бе? Паре бе. 55-та минута, сега кой да. Но ти се уморил, ама и тук някакъв се уморил от лявата страна. Не знам какво да направя. Тосска смяна, пък то се е преуморил, не го знам. ЦФ, не знам. Ще пустим този, защото не знам, оня ми трябва като нападател. Средата някак се ще изкара този, не знам сега. Looking for an opening. Харим, че! Находим, дами господа. Зитовни прави резултата 3 на 2 за. Домакините и така Уелс падат 3 на 2 от повиждането им и сега падат вече. Може би грешка в защитен план и тунизийците правят резултата 3 на 2 68 минута след смяната. Хубаво подаване, няма. Уч, капитан, бе. Уилс капитан. Тос тръгна, но той то се уморил сега. Подаване, няма. Иначе му намерих това. И сега, той сега е глупост, нали? Защото
Момчетата пак сега какво стана? Вратаря ли ще я дам, ме? Пак ми съм учил. Виж го. Там ще... Май този централният нападател ще го сменя малко, защото той се умри от ос. Малко е тъй ще направим, ами той пак няма... Зелитовното се уморил, ами не знам какво направя сега. Ще ги сменя, защото да има някаква... Вижу нападение, защото от един човек, знаете, не става работа. Сега... Джемали. Ууу, тук е подаване, какво стана? Къс подаване да видим. О, Бърго, подай та стопка глупата! Опа! Малко ще бия напред, е тъй! Great ball. За тос, ех, бутна. Бутна, бутна там сега. Можеш и да стане 4 на 2 резултата, а нищо се. Подам сега тук, защото, ех. Еее. Ти въобще знаеш къде съм държан, че? Ах, майко, зле! Пана топката и я дари, манек. Ех, ще миниш, бе. Като такос, като... Като уелски танк мина, е. Менек. 76-та минута трябва да внимаваме сега, защото... Момчетата ни спуплюват. Малко по-силна ще да... Какво стана тук? Пак нищо не стана. Тумас. Дейвис. Как по-бързо? Няма. Ей, ши. Get the feeling that both teams are searching for their best form at the moment. This game is going the distance. Nasty. Той няма да стигнем толкова мене. Удар! Ах, майко! Имаш, имаш там възможност, но сега... Вратарят на Уилс се недоволства от защитата. Вика, какво правиш там, какво го оставяш? Тя е някакви. Ей, пак не съм научил сега. Опа! Възможност последна, една от последните възможности за изравнение на Уилс, но...
Мисля, че доста... Ех, майка му късмет. Трик направи, Фолс. Ще влиза, ще влиза, няма. Дунаев на 10, виждате, тоталните шотове са изравнени много горе, изравнена е играта като цяло. И Тунис побеждава Уилс, дами господа, на стадиона Феликс Боарт с 3-2 и... Изоставащи в резултата, тунизиците бият, нали? Да видим и статистиката за двобоя. 3-2 головите, така 1-1 асистенти. 11 на 10 тотални шутове, 6 на 4 във вратата. Те са вкарали 2, аз съм вкарал 3, значи 50% на 50 долгоре. Изравнена, съкъс, фул слайд, таклилс 0-2, фаловете 1-1, булкинг, не знам кой е това точно. Корнерите са 4-2, офсайд 2-1, 51 от 48 владения на топката, тронк баловете са 50-24, като високи топки пак са говори. 140-76 топкъсите пасове, дългите пасове са 6-15 за полза на Уилс. 81-77 на пасинга. 1-0 фрики, които няма пеналтита. Не, пеналт има едно. Уилс си изпълниха пеналти с голям късмет там, нали. Караха дуспата и така. Инджури, Сукисул, Трикс няма. Надявам се, че това ви харесало, което съм направил днес, кажи и здраве, другия път пак ще направим нещо свързано с Ф, като има време винаги правя нещо и нещо и с нови работи, нови отбори правя, ето виждате. Днеска пак Тунис Уилс, утре ще видим коше. Ако има някой да пита нещо, може да пита и в Тубата имам канал, в YouTube имам канал, в Twitch имам канал, както виждате, в социални мрежи може да подпитате насам на там кое как е, що е, аз ще ви отговарям и те. Надявам се още път, че ви харесало, живи и здраве, до чуване, до нови срещи, хубава вечер, чао!